си Сезър. Бега Сезър. Когато бяхме на общински съветник от ГЕРБ, две години за първи път. Бега сте ми от тук. Кодата са и... На времето партийният секретар в школата Симеоново седима отвън и дойде Димитър Стоянов, министър, с един 500 сел. И партийният секретар си при нас. И ние така ходиме, подритваме по кумата, нали, гледаме го. И... Той сега няма какво да каже, като го гледа и накрая вика. Двигателите си кто? Иначе не бъдеш ли лица докарали, нали, като двигатели. Какво правиш ти като проблемиш? Къде е по-интересно? И никак бяха да погледнем. А, може ли да погледнем? От коя страна?
15 милиона копчета за лук. Миналата година сме положили общо. За лук там не бяхме участвали. Благодаря цялата колекция. И това са ти 40 работни места. За едно малко населено място за парфюми. Колко колко работите на това? Дай да видим и парфюмите. Нищо да получавате ви. Гирил Петковка, значи получавате по мерките за ковида. Нищо да също не се получава. А при нас на 60-40 беше. Да. Колко? И дори и тези затворените обекти, които бяха в много компонент, аз не участвах в другата също. А сега нищо? Нищо. Аз не знам да имате. Е, това е промяната. Промяната е да не взимате нищо. Тя може да продължи. Подмяната. Абе, нали е подмяна, но промяната е бизнеса да не взима нищо. Да. А при нас... Промяната при мен е в разходите. Колко се видна много възможно. Колко? Печен път ли за мен да се видна. Знам колко се видна. Тока. Е, колко ще ти излезе едно копче на края? Ами не може да се говорим с конкуренция за това нещо. При мен се оказа, че в момента тока е най-скъпо, по-скъпо, че е и... Е, това е промяната. Е, това е промяната. Пет пъти по-скъп тока при Рада е подколкото при нас. Нали щеше да въздига икономиката, да е... За 5 месеца. За 5 месеца? За 5 месеца съсипа всичко, което е извършено за 15. Али поздравявам го с тези темпове, ще мине Виденов. Ще мине ли? Ще го мине. До 2 месеца ще го мине. Да, ама после нема 10 години възстановяване на да, икономиката, загубят пазарите. Той утре като не мога да продаде копчета, ще фалира завода, ще... Отидат в Турция, ще отидат в друга държава. Жалко е за народа, че трябва да усъвтрава, трябваше да има едно изместване от ГЕРБ на страни. Нека да видят тези, които са ни алтернатива, тези, които твърдат, че са по-добри от нас. Народа да забележи за 2-3 месеца каква е разлика. Как се казваш ти? Кемил се казва. А тук и мюсюлмани работят. Да? Само. Тук са само мюсюлмани. Е, нищо да? Няма, ние не сме ги делили на християни и мюсюлмани. Не сме. Мерките са, да. Да. Мерките са си били за всичките. Ние сме си едно ядро от български мюсюлмани в област Русе, които сме от 7 години работим. Активисти на ГЕРБ. Обединили сме нашата. Е, не били чакъртът? Е. Не. Ни на чакъртът. Няма ни за какво да на чакъртът. Да. Дигат ни тока, дигат ни олиото, дигат ни разходите. Аз съм с 3 деца имам. Семейния разход се увеличи с 400-500 милиона. Благодаря на Бога, ние вадим някакви добри доходи от правото от бизнеса имам. От тези хора, които работят на себе стъпност. Или учи строителна компания има малка, скромна. Какво правят? Хора, които вземат по 700-800 милиона. Какво правят? Сравняваме го така, преди с 700 милиона можеш да си вземеш примерно 30 бутилки олио, сега можеш да си вземеш 10 бутилки олио. Това е огромна тенденция. Ма това е промяната, бе. Вие да искаха промяна. Ето ви промяната. Мисля, че народно се знае. Е, да видим. Тълкуваме. Ние им предложихме модел. В неделя ли беше или в събота? Им предложихме модел как да се нормализира цената на тока. Модел как да се нормализира цената на тока. Сирали, ако си взели 4 пъти повече за ток, как да ти се върне? Защото сега парите отиват в НЕК, в АЕЦ Козлодуй и се трупат на техните дивиденти. И дори сега парадоксът, знаеш как, 2 милиарда дарение ще прави Козлодуй на държавата. Най-голямото дарение си имам. Но пък е смет за кметицата на Козлодуй, която е ГЕРБ, тя вземе данък дарени 10 милиона.
Та Козлодуй само са доволни от тази работа. Имам преди града. А нашия модел, който им предлагаме, е как да се компенсира това, за да си конкурентно способен. Да, фирми като нас, които не произвеждат, не носят и данъци в случая, по-добре да работят тези фирми. Да... Сега ние с тебе все едно си говорим за А и Б, как да не е по-добре. Тея машини са като не работят, какво носят? А колко са това такава машина? Тази 80 хиляди. Евро, 80 хиляди. Колко са? Те са различни. Въпросът е да може да издържим, аз така виждам нещата, все пак да сме преминували. Промяната му ще ще да е за добре, а не дали ще издържим. Аз не съм предел. Ние сме здрав народ, ние сме издържали какво ли не. Накарахте народа да свикне на хубавото. Свикнахме на хубавото и малко се изгазирахме сега. Нали? Влизани станахме и забравихме примерно преди 15-16 години как е било и сега си направихме експеримент. Как може да се случи за 3 месеца е ясно. При мен въпросът беше колко още повече пари да се дадат. Дали на бизнеса, дали на... Господин, на какво се дължи сега? Понеже на мен не ми е ясно. От какво се дигна тока? Какво се случи? Как можаха... За да... Както на въпроса ти отговори господин Велев на АИТБ. В неделя. Търговците го взимат, прекупуват и близо 100 милиона са прибрали. Ама са ги прибрали от тебе и от тебе, от бизнеса. Е това е. 7 души ли са колко са на Раде в хората, по пътя на Копринката, са взели 100 милиона. А като са дигаше 3-4 стотинки, то като дигаха против... Ей, и представяш ли си ние да сме пуснали изтекал срок ваксина, удължена с 2-3 месеца. Пред Министерски съвет ще има 5000 души протест срещу това. А сега той вика, бе, те ми развалят вакцинационния план. Защо ние само казваме истината, да знаеш, че и удължен срок. Кажи го ти, що ти казвам аз. Тайна от народа. И с нощи още половин милиард. Истини. Преди 10 дена още половин милиард и преди още 10, 300 милиона. Милиард и 300 милиона. А вие викате, няма компенсации за бизнес. Е, кое е верно от всичко? Кое? Но както викаш, ще да удържим. Те и кметовете не са доволни. А кметовете как бяха научени? Това какво е? Може ли да погледнете? Това е женско или мъжко? Това е женско, да. Няма се пръска. Не ме обвизал. Спирка.